Хубави ли искахте, уважаеми дами и господа? Аплодирайте го! Не ви чувам да викате! Уважаеми дами и господа, ето я и първата спукана гума! Първата спукана гума още с първи участник в това уникално дрифт-шоу на националното туринг шоу за 2012 година. Дами и господа, Али Шакрун! Али, дами и господа, трикратен трак шампион, да ви прилича на такъв! Али, заповядай, моето момче! Аплодираме Али! Още по-сигурно за пушеците в камъниците. Хареса ли ви, скъпи приятели? Ти какво ще кажеш? Дами и господа, BMW E30, черно на цвят. Още! С 2.8 Мая с турбина Иван Демирев. Къде са вашите викове за Иван Демирев? Не силни аплодисменти за Ванката Демирев! Иван Демирев от Димитровград. Аплодираме бурно Иван Демирев за неговото индивидуално представяне. Национално туринг шоу 2012. Иван Демирев. Много шум, много викане и много силни аплодисменти за Ванката Демирев. Ще наваксаме. Само да ви кажа, тук има един джентълмен, иска нещо да ви каже. Я кажи, колега, какво ме ти хареса и какво ти харесва. Искаме желязо! Не искаме гуми, искаме желязо. Ама по 20 евро за джанта става ли? Може! Ама от човек. Дами и господа, E36 BMW и неговото име е Ивайло Алексов!
по-силно! В своето индивидуално представяне Ивайло Алексов от София. Очилата на всички, скъпи приятели! Изпращаме го с бурни аплодисменти, уважаеми приятели! Това не искате! Много гумен в очите! Дами и господа, на вашето внимание, първия Нисан за днешния първи ден от националното тунинг шоу. Стефан! Стефан! Стефан Петров! Приятелите от трибуните се представиха добре. Айде сега да видим вие тук на първите редове как ще ръкопляскате. Марш! Марш в бокса! Марш в бокса! Аплодисменти! Стефан Петров, уважаеми приятели! А кой иска нежни тела? Красота! Нека да скандираме Ива! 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 Ива Русинова, единствената нежност, дами и господа, в тази кола. Какво? Още ли искате? Нека да аплодираме единствения дамски отбор, уважаеми дами и господа, те го заслужават! Ива Русинова! Къде са аплодисментите за най-смелата дама тук измежду нас? Кажи благодаря на хората, че те аплодираха. Много ви благодаря, това не е последно. Ива Русинова! Скъпи приятели, искаме ли още екшен, искаме ли още шоу? Представям ви жълтото такси Михаил Коцев! Много мощ и много злоба, изключително много злоба под капака на нашия приятел Михо. Михаил Коцев, Михо, дами и господа, бързия Скайлайн!
Михаил Косев, уважаеми приятели! Ще ме сгазиш? Предлагам още малко екшън. Нали? И този екшън се казва Влади Симеонов! Блиц! Дами и господа, Влади Симеонов, виждате, имаше проблем със своя автомобил, настъпи своята капачка за гориво. Няма как да продължи тази невероятна атракция, тъй като от неговия резервар излиза бензин, но мисля, че заслужава вашите бурни аплодисменти. Ще направя ли нещо с капачката или няма как? Сега ще намерим една капачка и за второто шоу, което те първа предстои, дами и господа, от... Колко часа беше от? От 17 часа, дами и господа. 18! Слънчасах! От 18 часа.